Здравейте хора, в този урок ще ви покажа как да се инсталирате български превод за играта Diablo 2. Така, влизате в Google, пишете Play on BG, отваряте първото, натискате играй на български, търсите играта Diablo 2, ето я, натискате върху снимката, натискате на свали, пишете кода на картинката, потвърди, маркирате това квадратче и сте избраните. Изпълни, цъкате напред, посочвате главната директория, там къде сте инсталирали играта и инсталирате. Това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. До следващия път. Чао, чао!